Хело! Миналия път говорихме за домовете в астрологията и, ако не се лъжа, завършихме с четвърти дом. В това клипче ще разгледаме концепциите на пети и шести дом. Пети дом е домът на лъва. Пети дом. Концепцията за пети дом лежи и е основана върху следните ключови думи: деца, забавление и творчество. Много от вас ще кажат: какво има забавно в това да гледаш деца? Ами всъщност има доста забавни деца. Надявам се един ден и аз да го разбера искрено. Хора с силно изразен пети дом често ще имат способността да общуват много по-добре с деца, отколкото с възрастни. Често в живота си, когато почувстват несигурност, първо ще се обръщат към децата, които ги обкръжават. Няма значение дали това ще бъдат собствени деца, дали ще бъдат деца на брат или на сестра, дали ще бъдат деца, които са ви близки по някакъв начин. Често вие, ако пети дом ви е силно изразен, ще търсите първо тяхното мнение на нещата, ще търсите първо съвет от тях. Няма значение дали ще бъдат деца или на каква възраст ще са. Първото, което вие ще направите, е да се слушате в техните думи, а често детските думи са наистина доста истински откровени и има какво да научим от тях. Често такива хора също ще бъдат и по професия психолози, детски учители, хора, занимаващи се с деца. Както казах, моят пети дом се намира в знака Дева и аз имам заложено качество да бъда родител и да търся вниманието на децата и често съм обвинявана за това, че притежавам така наречения детски ум и че никога не порасвам. Ами да, аз не искам никога да порасвам. Това е специално към половинката в живота ми, защото той доста често казва да порасна, но както казах, това ми е заложено по натал и аз винаги ще си остана едно голямо дете, което мисли с главата си доста често като дете. Както казах, пети дом е заложено и творчеството на човека и това може да бъде всякакъв вид творчество. Между другото, много известни личности, които са тръгнали и са развили кариерата си в ранна детска възраст, имат заложен и силно изразен пети дом и доста от планетите им в натала се намират точно там, защото пети дом, както казах, се свързва и с творчеството, и с кариерата на артиста и за това как ще се развива той. Примерно, аз мога да имам талант да пея, който в момента не мога да покажа, защото наистина съм леко настинала, но се надявам това да се оправи. То се личи по гласчето ми, но няма значение. Примерно, ако аз съм избрала да развивам таланта пеене, или таланта рисуване, или таланта писане, или таланта говорене, пети дом е моят ключов фактор и ако аспектите в него са благополучни, аз мога да стана певица, мога да стана художник, мога да стана писател, мога да стана каквото си поискам. Само че аз не съм избрала да развивам нито едно от тези неща и за жалост в пети дом моите аспекти не са особено благоприятни върху основата, която се нарича деца, и това е първата ключова дума, която е свързана с този дом. Отново ще се върнем малко назад и ще намеся четвърти дом, в който се говори за семейството и ще кажа, че ако имате неблагоприятни аспекти в пети дом, е много вероятно да бъде зачеването на дете доста трудно във вашата връзка и ще се наложи да търсите алтернативни методи за зачеването на детенца. Ако пети дом е в Сатурн, е много вероятно изобщо да не може да имате деца, но пак казвам, че аспектите трябва да са супер много неблагоприятни и да нямате нито един положителен аспект там, за да се случи това нещо. В шести дом концепцията е изложена върху здравето и тъй като шести дом е дом на девата, хора с силно изразен шести дом в наталната си карта ще бъдат обсебени от идеята за това как да живеят здравословно, как да бъдат пример за околните, как да се грижат добре за тялото си, как да се грижат добре за ума. Често такива хора
ще търсят и приоритет в живота им ще бъде това да създадат здраво семейство, здрава работа, здрава кариера, здрав дом и всичко, което е свързано с думата здраве и здраво. Тъй като девата сама по себе си е земен знак, всички тези неща, които изброих, ще бъдат ключов фактор в живота на хората със силно акцентиран шести дом. Ако Слънцето ви е в Дева и се намира в шести дом, вашия приоритет в живота ще бъде това, как вие да запазите здраво семейството си далеч от проблеми, далеч от скандали. Ще бъдете човек, който обича мъжа или жената до себе си повече от всичко на този свят. Както казах, шести дом е свързан не само с психическото здраве, но и с физическото. И отново се връщам към един от предишните домове и ще кажа, че ценностите, които спазват тези хора със силно изразен шести дом, са ценностите за това как да поддържаме тялото си в добра форма, как то да бъде здраво, как то да не бъде болнаво, как да се храним правилно и така нататък. Хора с силен акцент върху този дом често ще търсят различни диети с здравословно хранене, често ще се интересуват от това как да се хранят здравословно и как да поддържат ума и психиката си в добро състояние. Концепцията за шести дом също е основана и на една друга. Аз вече съм правила клипче на такава тема и то се казва физическо и психическо здраве. И ако не сте го гледали, ще го оставя и тук горе вляво, може да си го погледнете. Има и такъв плейлист в канала ми за по-лесно намиране на клипчетата. Може да си ги видите и там също. Както казах, шести дом е свързан и с психическото здраве, така че ако имате неблагоприятни аспекти в шести дом и шести дом ви се намира в Марс или в Сатурн или в Нептун, е много вероятно през живота си да изпаднете в тревожно разстройство, в депресия или да имате проблеми с тревожните разстройства като цяло. Много е възможно, ако шести дом ви се намира в знака Близнаци или в знака Скорпион, да имате проблеми с стомаха, да имате проблеми с ходилата и с крака. Така нататък, вече ги преполовихме и се надявам съвсем скоро да заснема следващия клип. Останалата част от домовете са наистина доста по-интересни и вълнуващи за мен, така че ще се видим отново скоро и